Внимание, внимание! Внимание, внимание! Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! На Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. На 26 април 1986 г. в 1 час и 23 минути четвърти реактор на атомната електроцентрала в Чернобил избухва, а това се превръща в най-тежката авария в историята на ядрената енергетика до ден днешен. Здравейте, приятели, аз съм Жан и днес ще си поговорим за един от най-добрите сериали, създавани някога. Мини-сериалът Чернобил от 2019 година. Сериал, който пресъздава до най-малкия детайл и с много голяма точност събитията преди, по време и след злополучната авария, случила се на 26 април 1986 г. в атомната електроцентрала Владимир Илич Ленин в Чернобил, днешна Украйна. Един уникален сериал лично според мен, който аз горещо ви препоръчвам да гледате, ако наистина искате да преживеете тези мрачни събития, с които и ние българите сме тясно свързани. Но за това малко по-нататък във видеото. Искам само да кажа още от самото начало, че този сериал не е за всеки, тъй като кадрите и събитията са от един от най-катастрофалните и мрачни моменти от човешката история. И просто може да не се харесат на всеки и със сигурност не са за хора със слаби сърца. Предупредени сте и можем да започваме. Мини-сериалът Чернобил от 2019 г., създаден от HBO и Sky, е историческа драма, базирана на реалните събития около ядрената катастрофа в Чернобил през април 1986 г. Сериалът разказва за инцидента, последиците от него и героичните усилия на хората, които се опитват да ограничат щетите и да разкрият истината. Той е разделен на 5 отделни епизода, които ще разгледаме по-отделно. В първият епизод, носещ заглавието 23 часа и 45 минути, сериалът започва с експлозията в реактор номер 4 на Чернобилската атомна електроцентрала. Инженерите и операторите на смяна първоначално не осъзнават мащаба на катастрофата, а съветските власти се опитват да омаловажат ситуацията, докато радиацията започва да се разпространява. Във втория епизод, носещ заглавието "Моля, запазете спокойствие", ученият Валери Легасов е призован да помогне в разследването, като за целта той е изпратен на мястото на инцидента да работи заедно с партийния функционер Борис Щербина. Двамата започват да осъзнават мащаба на катастрофата и се сблъскват с бюрократичните опити за прикриване на информация. В епизод номер 3, наименован "О Земя, широко отвори се", последиците от радиацията започват да се проявяват върху хората, които са били близо до централата. Пожарникарите и техните семейства страдат от смъртоносни дози радиация. Тук Уляна Хомюк, измислен персонаж, представляващ учените, които разкриват истината, започва свое разследване. В четвъртият епизод със заглавие "Щастието на цялото човечество", хиляди миньори, инженери и войници са мобилизирани, за да овладеят последствията, включително за изграждането на саркофаг около реактора. Виждаме тежката цена, която хората плащат, за да спасят Европа от потенциална втора експлозия. В петия и последен епизод "Вечна памет", сериалът се фокусира върху процеса срещу отговорните за инцидента. Легасов дава показания, разкривайки истината за дефектите в реакторите РБМК и провала на съветската система. Сериалът завършва с последствията за героите и почет към жертвите на катастрофата. Мини-сериалът Чернобил получава множество награди, като Еми и Златен глобус, заради автентичността, силния сценарий и мощното актьорско изпълнение. Някои от персонажите, както и някои от случилите се неща в сериала, не са такива в действителност, а са просто художествена измислица. Като например физичката Хомюк,
която е събирателен образ на всички учени, които са участвали в откриването на истината зад инцидента. Също така и тримата доброволци, които влизат с водолазни костюми отдолу под реактора. В сериала се казва, че те умират, но всъщност, някои от тях са живи и до ден днешен, като през няколко години двама получават и награда за храброст лично от президента на Украйна. Кой е виновен за аварията в Чернобил? Като цяло главна вина е имал Длятов, началника на смяната, довела до инцидента, тъй като той взема поредица от грешни решения, довели до избухването на четвъртия реактор на централата. Това плюс скрит недостатък на цялата система, фабричен дефект, за който операторите не са били наясно, са двата основни фактора, довели до аварията. Едва след Чернобилската авария се правят достатъчно сериозни анализи, които показват, че единствен начин да се достигне до аварийна ситуация от такъв мащаб е комбинация от неправилни действия на персонала, в случая на АЕЦ-а, и конструктивен дефект във водещата част на управляващите реакцията пръти. Дори след аварията Чернобил продължава работа поради нуждата на населението от електричество до 2000 година, когато е спрян от експлоатация и последният реактор. В наши дни цялата зона около Чернобил, както и близкият град Припят, са забранена зона, която в следващите десетки хиляди години ще бъде негодна за живеене поради наличието на радиация в района. Иначе има и екскурзоводи, които правят еднодневни преходи до тази зона и град Припят срещу няколко стотин $. Ако някой ден аз имам възможност, бих го посетил. Просто искам да видя изоставения град замръзнал във времето и да се потопя в онзи период. Може на вас да ви се струва малко глупава идея, но аз бих отишъл. В България комунистическите власти през 1986 година отлично са знаели каква е радиацията в страната, какви са рисковете за населението и какво трябва да се направи, за да се ограничат тези рискове. Те са действали напълно рационално и са взели за себе си всички възможни мерки, но са отказали да вземат подобни мерки за останалите, а именно за българското население. Нещо повече, криейки истината за радиацията, те са попречили на българите сами да се погрижат доколкото могат сами за себе си. Аварията е станала на 26 април, а съветският посланник ден или два след това е предупредил лично Тодор Живков за радиоактивният облак. А той идва над България след обед на 1 май 1986 година и радиацията на места скача стотици и дори хиляди пъти. Най-вероятно съм пропуснал много важни факти по темата, за това искам да се извиня, но просто главната тема на това видео беше мини-сериалът Чернобил. А пък ако случайно искате да научите повече информация за това какво се е случило, може да гледате в YouTube, има адски много, може би стотици, ако не и дори хиляди видеа по тази тема. The Clashers, IDBG и още много други известни BG ютубъри са направили такива подобни видеа, така че ако имате желание, можете да ги гледате. Аз сериалът го гледах през няколко години, от тогава се каня да му направя видео, но все не мога да стигна до него и това най-вероятно е било от страх дали видеото ще се получи добре. Дали се е получило, вие ще ми кажете. Надявам се, че да, защото наистина вложих адски много старание да го направя. Преди да направя видеото, изгледах сериала още веднъж, за да бъда по-подготвен и честно да ви кажа, беше ми също толкова интересен, колкото първия път. Затова, ако не сте го гледали, трябва да го направите. Поне от обща култура. Сериалът е доста добър, както казах в самото начало, не е за всеки, наистина някои от кадрите са доста смущаващи. Все пак говорим за едно черно петно от човешката история. Надявам се днешното видео да ви е харесало, скъпи приятели. Ако е така, наистина оставете му по един лайк в подкрепа, това наистина помага, и се абонирайте за каналът ми с камбанка. Също така, ако имате възможност, оставете по един коментар отдолу под видеото, като ми напишете какво мислите по темата и ако сте гледали сериала, какво е вашето лично мнение за него. Това беше всичко за днес, скъпи приятели, ще се видим в моето следващо видео. Благодаря ви и до скоро!